Виждали сте много имоти, но такъв не сте. Останете с мен, за да разберете защо. Здравейте, аз съм Елина Хаджиева и днес се намираме в град Банкя, за да ви представим един възхитителен имот. Здравейте и от мен, аз се казвам Симеон Симеонов. И преди да ви запозная с параметрите на имота, квадратура, разпределения и отличен дизайн, трябва да знаете, че тук всичко е направено с опит, който е събиран с годините. В момента сме в къща, която е 323 квадратни метра и се състои от светла сутеренна част, първи етаж и втори етаж, както разполагаме и с две паркоместа. Първият етаж е 123 квадратни метра и се състои от входно антре, отделна тоалетна, килер, мокро помещение, дневна и веранда. Към първи етаж още имаме трапезария и една просторна кухня. Обърнете внимание, тук наистина е вложен дизайн и опит. Кухнята е оборудвана с абсолютно всичко необходимо за едно домакинство и е обърнато внимание на най-малкия детайл. Заповядайте с нас, за да ви запознаем с разпределението на втория етаж. Вторият етаж е 116 квадратни метра, като тук разполагаме с 3 спални, които са между 18 и 20 квадратни метра. Също те са с югоизточно изложение. Всяка от спалните е напълно обзаведена и може да обърнете внимание на дизайнерската им идея. Разполагаме още с две бани, всяка от тях има и моноблок. Също така и с офис. А третата стая е мастър бедрум, в която разполагаме с king size легло, практична гардеробна и удобна тоалетка за дамите. Това е банята към мастър бедрума, в която имаме прекрасна вана, тоалетна и невероятна душкабина. В цялата къща имаме инсталирано подово отопление, което е задвижвано от термопомпа. Както допълнение имаме и конвектори. Ако имотът ви е харесал и сте впечатлени от него, не пропускайте възможността да ни се обадите, за да може да отговорим на всички ваши въпроси и да организираме час за оглед. Очакваме ви!